Здравейте, вие сте с предаването Едно към едно. Аз съм Ваня Николова. Бързаме сега към Ловеч, за да разберем дали завърши двубоя между Литекс и Левски, дербито на шестия кръг в А-група. Сините губят с 0 на 3 в резултата от домакините от Литекс на градския стадион в Ловеч. Колегата Кристина Александрова, от която ще разберем повече подробности за самия двубой, както и дали завърши вече мача. Криси, добър вечер, здравей! Добър вечер, Ваня. Добър вечер и на зрителите на канал 3. Секунди остават до края на тази среща. 5-минутно продължение беше дадено след редовните 90 минути. 3 на 0 е резултата в четвъртата минута на добавеното от съдийската бригада време. Пепи Златинов вкара третия гол за Ловчанли и преди това Данило Асприля в 23-та минута. И след това в 40-та минута Омар Косоко се разписаха за отбора на Литекс. Наистина не можем да кажем много добри думи за представянето на Левски. Мисля, че тук що завърши и срещата, така че окончателно можем да кажем 3 на 0 за Литекс тук в Ловеч срещу отбора на Левски. Доколкото разбирам, в последните секунди имало и червен картон за Страхил Попов, нещо, което аз нямаше как да видя, тъй като съм тук вече, където трябва да съберем и първите отзиви след тази среща. Докато изчаквам, мога да кажа, че отборът на Левски определено не показа добра игра през първото полувреме. През второто полувреме определено се забеляза някакъв подем в играта на сините, но това се случи може би защото по-скоро отбора на Литък се прибра в своята половина, за да пази така комфортната преднина от два гола, които успя да запише до полувремето. 3 на 0 тук в Ловеч. Литекс успя да наделее над Левски в дербито на шестия кръг и последната среща от този кръг, така да го кажем. Интересно ще да чуем мнението на всички. Всеки момент ще изчакаме и първите отзиви. Червен картон за Страхил Попов непосредствено преди края на двубоя. Криси, как премина самия матч? Имаше доста емоции по трибуните. Феновете на Левски фърлиха, доколкото успяхме да видим факли към терена. Малко повече да ни разкажеш за това. Какво се случи по трибуните на градския стадион в Ловеч? Какво е станало? Сега какво правим? Нещо е станало на градския стадион в Ловеч. Това, което казва колегата Кристина Александрова, доколкото разбирам, някакви проблеми с феновете на Левски. Футболистите са се сбили на терена. Ако Криси ме чува, няма как да видим, защото доколкото разбирам, тя отива към терена. Криси, ако ме чуваш по телефона, кажи какво се случва в Ловеч. Ваня, отивам обратно горе, така че нека да остана на телефон, за да чуя какво се случва, доколкото разбирам, феновете на Левски на поли на терена, има и полиция там. Не ни позволява тук персонала да снимаме, така че отивам на терена да видя какво се случва. След малко ще се върна с повече подробности, надявам се да не се е случило нищо. Сериозно, очаквате подробности. Всеки момент аз вече тичам към терена. Не знам дали какво се случи, но може би е момента да кажа, че всъщност феновете на Левски проявиха недобра дисциплина. Очакваме от това. Може би ситуацията е успокоена, защото няма никакво напрежение. Посолетите на Левски са и своите фенове, които ги аплодират. Аз съм тук да привържениците на отбора на Литекс, които се поздравяват своите за представянето. Феновете на Левски може би всичко обяснение за представянето на своите елементи, но не виждам някакво напрежение, не виждам нищо, което да се е случило. Виждам няколко опънати рекламни спана там в едната част на сектора. Да се надяваме, че не се имаме си разношение, да видим един пожарогасител, докато ги казвам всички на тези неща, нека така се серия от бомби и са първи са привърдени на Левски, въпреки че заяви, че има сериозна проверка преди тяхното допускане на градския стадион в Ловеч. Очевидно много пропъти бяха допуснати и всички на тези бомбички обаче бяха описани от делегата, защото аз лично виждах как всяка една бомбичка беше описана. От него той седеше непосредствено пред нас. Всяка една бомбичка беше описана. Най-опасното, което може би беше, когато около 10-та минута с сектора за гости хвърлиха една сигнална ракета в посока
посока един от секторите на привържените на Ликет. Носели са други само човека. Не видях няма последствие, защото хората, които бяха в сито крака на ракетата, всъщност продължиха да си гледат матча от своите места. Но да, определено проблеми с дисциплината и със сигурност дисциплинарната комисия сте наказали, защото аз не съм видях делегата, както да писа всичко. Тук няма напрежение, няма никакво напрежение, аз мисля, че Аймен Белаид, ако не се лъжа, на Левски е легнал, точно пред наказателното поле се е хванал за главата, може би отчая ни разочарован от резултата. Аз се връщам към каквото, връщам към каквото. Тук около мен сигурно се чуват и пращанията на феновете на Левски, които казват граждане за виждане. Преди мача много от тях кричаха добре дошли на село. Аз се връщам обаче към таблото, за да видим какво ще казват вече. Криси, прибраха ли се футболистите на двата отбора? Каза, че тези на Левски са отишли до публиката, за да поздравят публиката на сините за подкрепата. Прибраха ли се вече двата отбора? Едната част вече с облекалната. Аз виждам Пламен Кръмов, виждам Мигел Бедоя, виждам и Антония Ниета, които сега се прибират. Също така и Влади Гаджев. Роман Прохаска също сега вече е в тунела, както и Валери Домовчиски. Както ви казах, имаше един футболист на Левски, който лежеше точно пред едното от двете наказателни полета, пред сектора за гости. Беше се хванал за главата. Предполагам, причината не е това, че е получил някаква травма. Причината е разочарованието от получилия се резултат. Това е. Вече всички се заприбрали с облекалните. Тези футболисти на Ловеч, виждам, че Краси Блоков дори влиза вече в тунела. Всичко е овладяно тук. Вече какво точно се е случило, се надявам, че няма сериозни ексцесии, че нищо по-сериозно не се е случило и че всичко всъщност е наред. С това, както казах, много бомбички бяха хвърлени. Не знам колко е бил сериозен контрол преди тази среща и доколко са били проверени самите фенове, но много бомбички се хвърлиха. Дори пожар се запали в сектора за гости, който не беше толкова сериозен, че да застраши срещата. Може би зрителите на среща са видяли и гъста дима, който се разнесе над терена по време на матча следствие от хвърлените бомбички. Притеснителното дойде около 70-та минута с сигналната ракета, която полетя от сектора за гости към сектора за домакини. Това е Ваня. Няма как да няма напрежение. Матча е дерби. До някъде очаквано. Положението все пак е овладяно. Футболистите са невредими в своите съблекални. Добре, Криси, благодаря ти. Ще чакаме от теб всички отзиви от градския стадион в Ловеч след дербито между Литекс и Левски, спечелено от домакините от Ловеч с 3-0. Какви инциденти е имало след края на този двубой? Дали наистина имало сблъсъци между футболистите или нахлуване на фенове на Левски на терена? Ще разберем от Кристина Александрова, която ще търси всички отзиви след мача за вас, зрителите на канал 3. Още веднъж резултата от Литекс и Левски. 3-0 в полза на домакините от Ловеч с голове на Асприля Косоко и Пепи Златинов. Това са голмайсторите за отбора на Красимир Балъков. Победа на Литекс с 3-0. Спокойно можем да кажем поредна загуба за Левски в първенството. Ще чакаме обяснението на Георги Иванов за това поражение, това, което ще каже старши треньора на сините и неговото обяснение за причините довели до тази загуба. На какво се дължи наистина това тежко поражение в Ловеч. От друга страна чакаме и мнението на старши треньора на Литекс Краси Балъков, който също бе доста критикуван в началото на сезона, но днес категорична класическа победа записва неговия отбор над отбора на Левски. Докато чакаме Кристина Александрова с още отзиви от Литекс, ще ви кажа какво да очакваме в предаването днес едно към едно. Разбира се, ще обърнем внимание на другия двубой в Пловдив между Ботев и Славия, който бе спечелен с 2-0 от отбора на Вили Вуцов. Отзивите и мнението на Велислав Вуцов, както и на Милен Радоканов за двубоя в Пловдив в квартал Коматево, който Ботев успя да спечели срещу Славия. Днес, знаете, се доигра и матча в Стара Загора между между Берое и Хасково, който отбора на Петър Купчев спечели с 3-0 вчера. Срещата бе прекъсната заради буря, която се разрази в Стара Загора след първото полувреме. И при резултата 2-0 в полза на домакините от Берое, матчът бе прекратен. Днес той се доигра в крайна сметка категорична победа с 3-0 за отбора на Берое над тима на Хасково. Ще обърнем внимание на тези срещи.
Буря имаше и в Пловдив. Мача между Ботев и, между Ботев и Славия също бе прекратен за около 10 минути, но все пак тази среща успя да завърши днес, успя да се доиграе и Ботев да запише победа с 2-0 на тима, воден от Милен Радуканов. Ще обърнем внимание, разбира се, и на това, което се случи в В-групите. Ще видим всички резултати в четирите В-групи. Днес излъчихме на живо двубоя между Миньор Перник и Оборище, дербито от втория кръг в Югозападната В-група. Какво се случи в тази група, както и в останалите три В-групи в днешния ден, всички резултати ще видим малко по-късно в предаването. Ще обърнем внимание на българските футболисти и тяхното представяне в отборите им в чужбина. Българските футболисти, които играят зад граница. Децата на ЦСКА, набор 9-9, спечелиха международен турнир в Албена. Подробности малко по-късно в предаването. Днес ще видите и колегите спортни журналисти, които се поляха с вода в кампанията Ледена кофа. Подробности и за тази инициатива. С цел благотворителност ще видим в края на предаването. В края, разбира се, ще обърнем внимание на европейската квалификация по баскетбол между мъжките състави на България и Черна гора. Имаме човек в зала Универсиада, който ще ни разкаже подробности за този двубой. Тези още много акценти днес в предаването. Едно към едно, разбира се, основната тема ще бъде двубоят в Ловеч между Литекс и Левски. Малко по-късно ще ви дадем възможност и на вас, зрителите на канал 3, да кажете своето мнение за това, което сте видели днес на двубоя между Литекс и Левски или пък по някой друга интересна тема. Ще чуем вашето мнение малко по-късно в предаването. Ще отворим и нашите телефони. Сега отново към Кристина Александрова, за да разберем дали се нормализира обстановката на градския стадион в Ловеч. Последните години, знаете, се получават доста искри, когато Левски или пък ЦСКА гостуват на градския стадион в Ловеч. Да очакваме ли скоро мнение от двата лагера и изобщо каква е обстановката? Криси, отново към теб. Ваня, всичко към този момент изглежда спокойно. Аз дори когато бях и на самия стадион, за да видя какво се случва по трибуните с феновете, разбира се, специално внимание на феновете на гостуващия тим от София, там нямаше напрежение. Тук, където е микс зоната и зоната, където трябва да взимаме интервюта, също е спокойно. Не виждам напрежение, виждам навън на паркинга пред стадиона привърженици на Литекс, които изчакват, може би, своите любимци за снимки и за автографи. Виждам също така и присъствие на полиция. Не виждам абсолютно никакви наченки дори на напрежение, на някакви проблеми. Очакваме първите отзиви. За съжаление няма как да знам кога ще се появи един от двамата старши треньори, след което, разбира се, и другия такъв. Изчакваме футболистите, които трябва да напуснат съблекалнята. Надяваме се, че всеки момент това ще се случи и че няма да се забавят прекалено много. Знам, че първо треньорите трябва да дадат своите изявления пред медията, излъчва след двубоя, след което вече да могат да дойдат тук. Красимир Балуков все още говореше, когато аз застанах пред камерата. Изчаквам, разбира се, и Георги Иванов Гонзо, който беше изключително така раздразнен, мога да използвам тази дума, дори е меко казано раздразнен по време на срещата. Може би не беше доволен от видяното и според мен има защо. Както казах, едно недобро първо полувреме, във второто полувреме определено имаше какво още да покажат футболистите на сините, но това така и не се случи. Напротив, дори инкасираха още един гол в своята врата. Благодаря ви, Криси. След малко ще бъдем отново на градския стадион в Ловеч с първите коментари и отзиви след загубата на Левски с 0-3 от Литекс. Аз предлагам да видим всички резултати, които се получиха в шестия кръг в А-футболната ни група. Малко по-късно ще видим и класирането в А-група. Този кръг в Елита беше открит в петък с двубоя между ЦСКА и Марек. Тогава червените записаха категорична победа с 5-0. Двубоят се игра в петък на стадион Българска армия, 5-0 за червените. В съботния ден Черно море победи с 3-0 Локомотив Пловдив в дебюта на Никола Спасов, но ние продължаваме с Красимир Балъков и мнението му след победата на Левски. Господин Балъков, мнението ви за двубоя надиграхте Левски по всички показатели. Ами аз мисля, че ни направим едно перфектно първо полувреме без някакви така забележки от моя страна. Фърлихме изключително много сили.
И през второто по време започнахме отново много добре. Но след 10-та минута все пак играеш срещу Левски. Левски има чест. Видя се, че футболистите искат да дадат от себе си всичко, което имат в възможностите си. И така спечелих средата на терена. И не доминираха. Доминираха ни, за наш късмет не можаха да отбележат гол. После се опитахме да променим с две смени тая доминация на Левски средата на терена. До някъде успяхме, но не се получи те както искахме. Въпреки това използвахме едно от рядките контратаки, които имахме, и изключително качествено отгряване на Антон Недялков, който също е един от много талантливите български футболисти, които му свалям шапка за изиграването в последната минута. След 90 минути борба и бягане на терена, по такъв начин перфектен извърна топката на Пепи, който с неговия си опит, разбира се, успя да реализира. Все пак това беше един от най-силните ви мачове от началото на сезона. Кое беше ключовото за този успех, най-важното? Няма ключови за успеха. Има работа, работа и работа. Аз винаги съм казвал, че една концепция, която се прави в един клуб, трябва да се остави време. Не само при мен, така и с всички други. Ви виждате Стара Загора, един Петър Хубчев, който преди мене го изгонихте от Стара Загора. Той в момента също е много стабилен и за кой ли път показва, че само с работата постига успех. Така че и други мои колеги, не искам само Петър да каже, трябва да се научим да оставяме време. Ние сме водеща сила в футбола в Европа. Не сме, те се каже, втора сила, да не сме даже и трета. Значи, ние трябва да работим много повече и трябва да имаме търпение много повече в много, много неща в футбол. Господин Бълг, петима поне от вашия състав. Оказва се, че имате доста варианти, дълга скамейка, защото това въобще не си пролича на практика. Радвам се, че не се пролича. Не един път съм казвал, отбора е 25-6 човека, не е само 11. И днес го показахме по най-добрия начин. Доволен ли сте от началото на сезона? Вие отскоро сте старши треньор на Литекс. Доволен съм от начина, по който отбора се развива. По крачките, които правим напреде, концепцията, която имаме, идеите, които футболистите успяват да възприемат и да ги реализират на зеления терен. Това е най-важното. Резултатите поне ме интересуват, въпреки че те са важни, защото носят точки. От 4 последния матча, 3 победи, спряхте ли се от Катушенето, за което говорихте в началото? Не, аз говорих за български футбол, че Локотуши. Не говорих за Литекс, но ни се представихме добре първите два матча, което беше закономерно за мене като специалист. За вас като медия е нормално и всеки иска, като паднеш, да критикуват, като биш, да хвалят. Но аз мисля, че във футбол има много повече неща от това. Тези 6 кръга, кое място ще отива на Литекс според вас в края на сезона? Изобщо не искам да говоря за места. Ние играем мач за мач. Нашата цел е, още от началото сме я казали на първата ми пресконференция, от първо до трето място. Това ни е официалната цел. Не искаме да развиваме отбора да играе атрактивен, да играе офанзивен футбол, да е дисциплиниран, да се харесва на всички почитатели на футбола, не само на почитателите на Литекс. Казахме, че за вас ви трябва време за адаптация към отбора. Най-новите футболисти адаптираха се и вече всичко наред ли около тях? Около тях е за сега всичко наред. Имахме много контузии. Виждате, че и Джексън Менди игра с контузия. На последните минути даже не можеше да ходи. Антон беше, който не се знае, също имаше възпаление на коляното. И той игра с контузия. Другите, които 4-5 човека, които не бяха изобщо в групата. Имаме си проблеми, но всички отбори си имат проблеми и ние се опитваме да ги решаваме по най-добрия начин. Попов също беше изгонен, което означава, че на него няма може да разчитате поне в една среща. Аз използвам тук пак камерите, аз казах и пред телевизията. Използвам камерата, се извиня на Георги Роднов, защото не му стиснах ръката на края на матча. Като имах така емоционално заряд, имах последната минута, просто много глупаво да получиш червен картон. Изгледах го положението след матча, питах Стойчо Стоилов и президента на клуба. Казаха ми, че все пак е направил някаква реакция, която може да доведе до червен картон. За това официално се извинявам и даже ще го изчакам да му стисне ръката. Какво ще прави Литекс паузата за националният отбор като програма и на тренировките?
Ами имаме една контролна среща, но не забравяйте, че имаме много национални състезатели. 5 човека заминават в младежки национален отбор. Имаме, мисля, че един или двама, които заминават в мъжкия. Имаме Ваюши, който по всяка вероятност, ако е здрав, ще замине в албански национален отбор. Така че ние ще останем с много рядък отбор, но ще играем една контролна на 6-ти срещу Горна Оряховица. И ще се опитаме да се подготвим по най-добрия начин за следващите матчи. Това беше мнението на старши треньора на Литекс Красимир Балъков, доволен от начина, по който се развива отбора на Литекс. Няма как да иначе след тази победа над Левски с 3-0. Чухме мнението на Краси Балъков. Криси, отново към теб. Кога да очакваме Георги Иванов? Надявам се, че всеки момент и самият Георги Иванов ще застане тук пред камерите, за да отговори на всички въпроси, които ще му бъдат зададени след тази неприятна за ръководение от него отбор. Да видим какво ще каже той. Аз си спомням след загубата от Берое, че Георги Иванов не се яви на пресконференцията, но след това все пак застана пред медиите, говори, беше останал без глас тогава, беше наистина много бесен от това, че неговите футболисти и неговите възпитаници не са изпълнили оказаните му от него задачи. Да видим дали днес ще бъде пак също, дали няма да направи някакъв по-дълъг разбор с облекалните, защото аз не видях и футболисти на Левски да напускат към този момент с облекалните. Интересно ще е определено да чуем Георги Иванов. Надявам се, че във всеки момент той ще се появи. Добре, Криси, оставаме в очакване на треньора на Левски Георги Иванов, а ние се връщаме отново към всички резултати в група, резултатите, които се получиха в този шести кръг на футболното ни първенство. Бяхме стигнали до мачовете между ЦСКА и Марек, както и Черно море и Локомотив Пловдив, преди да се включи Красимир Балъков и да чуем неговото мнение за мача с Левски. Локомотив София и Лудогорец завършиха 2-2. Локо София спря шампиона Лудогорец след това равенство в Столичния квартал Надежда, в стадиона на стадиона в Столичния квартал Надежда. Берое, вече ви казах, победи Хасково с 3-0, след като двете полувремена на този матч се играха в 2 дни, в събота и в неделя. Крайен резултат на матча в Стара Загора, Берое Хасково 3-0. Днес Ботев Пловдив победи Славия с 2-0, също след като малко прекъсване на този двобой заради бурята, която се изви в Пловдив и на стадиона в квартал Коматево. В дербито на двобоя Литекс записа категорична победа над Левски с 3-0. Успех за Краси Балъков и неговия отбор над сините. Докато изчакваме мнението на Георги Иванов, ще видим и класирането в А-група. Едноличен лидер след шестия кръг е ЦСКА с 13 точки. След равенството на Лудогорец в Надежда с Локо София, ЦСКА е еднолично на върха. След изиграването на всички мачове от шестия кръг, шампионите от Лудогорец към момента са на втора позиция с 10 точки. Берое на трето място с 11. Колкото има и отбора на Ботев Пловдив, Литекс е с 10 точки. След днешната победа над Левски, Литекс на пето място с 10 пункта. Локомотив София на 6-та позиция. Сините са на 7-о място. Левски с 7 точки. Доколкото разбирам, Криси Александрова иска включване от градския стадион в Ловеч. Криси, отново към теб. Ваня, тук по непотвърдена информация, всъщност се оказа, че Георги Иванов си е тръгнал или поне е напуснал стадиона. Не знаем дали наистина го е направил. Няколко от футболистите също си тръгнаха. Аз се опитах да спра няколко от тях, но всички излязоха, не пожелаха да застанат пред камерите. Не знам, явно не им се говори след тази загуба. Интересно ще е обаче защо Георги Иванов си е тръгнал, след като всъщност дори има и задължение спрямо медиите да говори. Въпреки, че не сме от медията държаща правата за излъчване на този двубой, смятам, че трябва да уложи всички останали, а не само една такава. Да се надяваме, че не си е тръгнала, излязла навън само за малко и ще се върне обратно, но това е информацията към този момент. Ние изчакваме останалите футболисти, както на Левски, така и на Литекс, за да се опитаме да разговаряме с тях.
Добре, Криси, благодаря ти. Не е отказвал Георги Иванов коментара след двобоите, въпреки резултатите и дори при загуби. Георги Иванов винаги поема отговорност, застава пред медиите. Наистина странно това, ако той днес не се появи пред камерите, за да каже своето мнение за двобоя и да изкаже своето обяснение и за причините, довели до тази загуба, защото очевидно след треньорската смяна в Левски резултатите не се подобряват. Днес много тежко поражение от Литекс в Ловеч, на градския стадион в Ловеч. Така че се надявам наистина да чуем мнение от синия лагер, основно на Георги Иванов. Дано наистина не си е тръгнал от стадиона, за да можем да чуем това, което ще каже той на зрителите на канал 3 и на феновете на Левски за представянето на любимия им отбор. Не знам дали имаме някой събеседник друг при Криси и дали все пак някой от футболистите на Левски няма да спре, за да каже няколко думи. От друга страна ще помоля Криси да потърси мнението и на футболистите на Литекс, за да отдадем заслуженото, разбира се, и на отбора на Ловеч за тази категорична класическа победа над сините. Ваня, Георги Иванов го няма. Тръгнал си на автомобила му също, доколкото разбрах, не е тук на паркинга. Георги Иванов просто го няма. Може и да се е изнервил, може не знам какво да му е повлияло на това негово решение, но няма, може би, да говори тук, ако наистина се е тръгнал. Колегите казват, че автомобила му го няма. Него също го няма. Футболист на Левски тръгват. Опитваме се да ги спираме в момента, защото те наистина тръгват си, просто никакво внимание на медиите. Аз, както казах, опитах се да спра Пламен Крумов, опитах се да спра Валери Домовчиски, не стана. Пламен Крумов реално се извини и каза, че не му се говори, но все пак не е оправдание при загубите, дори и загуба, колкото и да тежка, трябва да застанеш пред медиите. Относно Георги Иванов, да, наистина говори и наистина дори след загубата от Барове, когато изпрати Елин Топозаков горе в залата за пресконференция, той също го направи долу пред медиите на изхода на стадиона, застана и отговори на всички въпроси. Днес обаче явно няма да се случи това. Аз ще застана буквално пред вратата, за да се опитам да спирам всеки един, който излиза от тази врата, защото иначе не виждам по какъв друг начин ще ги накараме да говорят. Благодаря ти, Криси. Докато изчакваме още мнение от градския стадион в Ловеч, ще цитирам това, което е заявил Георги Иванов пред колегите от Диема, защото той е длъжен да говори след края на мача за телевизията, която излъчва двобоя. Ще цитирам това, което е казал за Диема. При такъв опитен отбор съм учуден да има такава паника и дезорганизация в отбора. През първото по време не се получи, не успяхме да направим нищо. След първия гол се отворихме малко, но получихме втори гол. Не успяхме да реализираме. През втората част играхме добре, но искам да виждам Левски така от първата минута. Необяснимо е за мен неувереността, тази паника в редиците ни в началните минути. Не се противопоставихме както трябва, заявява Георги Иванов след края на мача с Литекс. През първото полувреме не успяхме, загубихме единоборствата. Валери Домовчински имаше проблеми през седмицата, заложихме на Божинов, но явно тези проби му изиграха лоша шега. Очакваме повече от нападателите. От Валери Божинов допълва Иванов, сега отново към градския стадион в Ловеч. Какво се случи в този мач? Бяха доста агресивни така. Имахме други указания първото по време. Те поеха инициативата. Второто искахме да изравним така. Ние бяхме водещи, но не успяхме се да реализираме положението. И затова и загубихме. Доста грешки в защита правите. Имаш ли обяснение? Не мога да кажа. Това е работа на треньора. Той ще каже, защо правим тия грешки. Не мога да ви кажа. С какво ви помага другите две зони, атаката и халфовата линия, за да няма толкова игра в защита? Вие искате сега някаква сензация явно да направите. Не мога да ви кажа. Всички се стремим да играем, да бъдем агресивни, но не се получи, просто не иска. Казаха други така указания, първото грешни указания ли получи? Не, явно не сме ги спазили. Иванов загадна за напрежение в отбора. Не загадна, направо си оказа, че все още има напрежение, че още не сте се отърсили от загубата от ЦСКА. Има ли нещо такова? Какво се случва в съблекаването? Нормално е да има напрежение, все пак нямаме много положителни резултати, явно там идва всичко. Литекс ви надигра така по всички показатели. Какво не ви достигна дори точка да вземете днес? Агресия. Това е. Това е цялото. Ако бяхме по-агресивни, по-настоятелни, можехме да победим. Какво трябва да стане, за да започнете да побеждавате системно? Победихте Ботев, сега отново слаб матч. Явно, за да имаме някакво постоянство, трябва да работим повече. Да бъдем по-уверени. Но това идва само с победите.
Благодаря. Борислав Стойчев, липсваше ни агресия в днешния матч срещу Литекс. Това заяви футболистът на Левски. Преди да чуем неговото мнение, бях започнала да ви цитирам и мнението на Георги Иванов, който, както вече разбрахме, си е тръгнал от градския стадион в Ловеч. Той хвърли вината върху нападателите. Очаквахме повече от нападателите, от Валери Божинов. Левски винаги играе за победа. След тази тежка загуба ще трябва да спечелим в петък срещу Черно море. Ще трябва да вдигнем футболистите след тази загуба, завършва Георги Иванов. Това, казах ви вече, заявява наставникът на сините пред колегите от Диема. Георги Иванов няма да говори пред останалите медии след тази загуба от Литекс. Чухме мнението и на Борислав Стойчев от отбора на Левски. Да, отново към Криси, за да разберем дали има други събеседници и кой ще говори от отбора на победителите. Ваня, те все още не са напуснали съблекалнята. Може би са се радвали повече след като са се прибрали в нея. Разбирам, че Трифон Попов, президентът на Литекс, е тук близо и ще го извикаме, ако може да каже някои думи, докато изчакваме и футболистите да започнат да излизат. От Левски успяхме да чуем само Борислав Стойчев. Мисля си, че това може би е един от последните футболисти, които са останали в съблекалнята на гостите. Може би ще останем и само с съмнението на Борислав Стойчев. Честно прави, че застана пред нас и проговори за разлика от своите колеги, които гонихме тук из паркинга за самоуби да дойдат и да кажат няколко думи. Ще видим сега Трифон Попов, предполагам. Ще видим сега Трифон Попов. Ако не, ще изчакаме и футболистите на Литекс. Ще изчакаме наистина още отзиви от градския стадион в Ловеч, както разбрахте и от колегата Кристина Александрова, нашия репортер в Ловеч. Едва ли не ще чуем още мнение от синия лагер. Очакваме да чуваме и футболистите на Литекс и техните мнения за това, което се случи днес на градския стадион в Ловеч и за тази победа, категорична победа над Левски с 3-0. Докато изчакваме още отзиви от Ловеч, ще видим и бурята, ще видим какво се случи днес в Пловдив и защо беше прекратен за около 10 минути двубоя между Ботев и Славия, след като вчера двубоя между Беро и Хасково беше отложен на второто по време да се играе през тази седмица. Това малко по-късно отново към градския стадион в Ловеч, един от гол майсторите. Аз знам испански. Нека да започнем с победата на Левски. Колко важна беше тя за отбора ти? Емпетамос, примерно, кон ла виктория ке консигесте. Сой, ¿cuál fue la importancia de ese partido y ganarlo hoy? Bueno, para nosotros esta victoria es muy importante porque nos coloca en la parte de arriba de la tabla y bueno, esperamos que para el próximo partido también podamos jugar con las mismas ganas y con la misma ambición. За нас беше важно спечелим този матч, защото ще се изкачим в първата половина на таблицата и една победа над отбор като Левски определено ни дава повече стимул и мотивация да продължаваме да постигаме добри резултати. Ти лично как се чувстваш в този отбор? Прави впечатление, че си в изключително добра форма и наистина си един от двигателите на отбора. Tú mismo, ¿cómo te sientes en ese equipo? Porque a toda la gente le gusta tu forma de jugar, tu forma de físico que tienes ahora mismo. Bueno, gracias a Dios me está yendo muy bien. La hinchada me ha recibido con un cariño muy grande y bueno, cada día trato de darles alegrías, primero a mí mismo, a mis compañeros y a toda la hinchada de Litex. Честно казвам, чувствам се отлично. Всички тук ме приеха много добре и моята цел е да радвам всички, разбира се и да подобрявам своята форма. Как му се струва български футбол? ¿Cómo te parece el fútbol búlgaro? Es un fútbol muy difícil, muy diferente al de mi país, al de Sudamérica. Pero bueno, hasta el momento me he adaptado al estilo de juego de la Liga de Bulgaria y me siento muy bien y muy feliz de estar en Litex y dando lo mejor de mí para bien del equipo.
Доста труден е тук футбола, по-труден е дори от сравнение с моята страна, но както казах, аз се старая да подобрявам своята игра и се старая да давам най-доброто от себе си за Литекс. А знали, че това е голямото дерби в последните години в български футбол, Литекс Левски, даже по-голямо може би вече от Левски ЦСКА. Обяснено ли му е преди мача? Te ha contado alguien lo del derbi que jugasteis hoy, que es uno de los más importantes en los últimos años que hay en Bulgaria? Sí, siempre me han hablado del clásico, el derbi entre Lites y Levski. Y bueno, para mí fue un partido diferente, un partido aparte. Por eso jugamos con una garra diferente, jugamos a ganar y jugamos a correr hasta el último minuto. Да, наистина усещаше си особен заряд в този матч. Определено беше по-различен от останалите. Затова и всички се раздавахме и дадохме максимум от себе си, че дори и повече. Не го ли него и неговите съотборници, че Литекс рано отпадна от европейските турнири? Como sentís después de que no pudiste seguir en los torneos europeos? Bueno, para nosotros fue un golpe muy duro porque teníamos la esperanza de seguir hacia adelante en la Liga Europa, pero bueno, desafortunadamente perdimos esa gran oportunidad y la verdad nos dio muy duro, quedamos muy tristes, pero bueno, ya eso quedó atrás, quedó en el pasado y queremos es continuar en el torneo búlgaro, que es lo más importante en ese momento. Да, наистина това беше тежък удар за нас. Наистина не искахме толкова рано да отпадем от Лига Европа, но такива са обстоятелствата. Това е нещо, което вече оставаме назад и сега сме се фокусирали върху българското първенство и това е най-важното за нас. Аз ще го питам и за Красимир Балъков, как му се струва вече от времето, което прекара той тук в Ловеч и впечатлението му от неговата работа. Bueno, ¿cómo te parece Красимир Балъков como entrenador? ¿Lleváis un tiempo trabajando juntos con el equipo y todo? ¿Cómo te parecen sus métodos, su forma de trabajar? Bueno, es un técnico que la verdad me parece que es una excelente persona. Como entrenador, creo yo que es uno de los mejores de Bulgaria. La verdad, me ha ayudado muchísimo. Me ha enseñado cosas que aún no las tenía claras. Y bueno, yo trato de escucharlo mucho y estoy muy agradecido con él por la oportunidad que me está dando de jugar partido tras partido. Страхотен човек е Красимир Балъков. Много ни помага. На мен лично също много ми е помагал. И съм изключително благодарен за това, че ми позволява и ми дава възможност всеки матч да се изявявам на терена. И всъщност как се справиш с българския? Започваш ли вече да учиш? Как общуваш със своите съотборници? Empiezas aprendiendo el búlgaro, ya sabes algo y cómo comunicas con tus compañeros, hay alguien que os ayude con la traducción y todo. Bueno, para mí es un idioma muy difícil, pero poco a poco lo voy aprendiendo con amigos que me voy haciendo acá en Lovech. Y bueno, con los compañeros, por ejemplo, con Nicola, que habla un poco español, con el profesor, con Baloco, que nos habla en portugués, y bueno, por ahí con el traductor que tiene Lites, que es Orlando, que es el que nos ayuda mucho en la parte del idioma. Труден език определено, но вече започвам да се справя малко по малко. Красимир Балъков говори португалски, което допълнително улеснява цялата комуникация. Имам и приятели в Ловеч, Никола също знае малко испански, така че се справяме тук. Може ли кажеш нещо на български? Puedes decir algo en búlgaro. He aprendido pocas palabras como drasti, krasiva. Casi pocas palabras. Bueno, muchas gracias. Криси, благодарим за този превод в ефир на това, което каза голмайстора за Литекс с привия. Кристина Александрова, нашия репортер на градския стадион в Ловеч, превеждаше не само собственици въпроси и отговорите на Асприя, но и тези на колегите. Здрасти и красива! Това са двете думи, които е научил Асприя тук в България. Кой ще е следващия събеседник? Какво? Коментар за мача? То
съм коментар по матч. Какво? Ле коментар по матч. Ба, on a gagné 3-0, c'est bien. C'était important pour 3-0 да спечелиш, естествено, че е добре, беше много важно за нас. C'était important pour pour se rapprocher du peloton de tête. Maintenant on Най-вече за нашия морал, да си така имаме повече самочувствие. Maintenant on se rattrape des trois, on se rapproche des trois premiers. И естествено се приближим до първите трима в класирането. Après on a une jeune équipe pleine de qualité. Il y a beaucoup de jeunes joueurs. Нашия отбор виждате има много млади момчета, обаче с големи качества. On a gagné, on a avec la manière, faut pas s'enflammer, faut continuer à travailler parce que c'est des jeunes joueurs là, ça peut vite monter à la tête. Но естествено предстои на всички много работа, така че една победа нищо не значи. Естествено няма да си върнем носовете от този резултат. Voilà, ce match-là ne nous rapporte pas plus de points que notre victoire, ça nous rapporte que 3 points. На този матч трябва да гледаме просто като една среща, която спечелихме 3 точки и продължаваме напред. Но при всички случаи много добре ни дойде тази победа, защото усилено работихме за нея. Това ти е проблема. Векле санте, а ла фен де матч? Ouais, bah, je m'entraîne pas beaucoup dernièrement parce que j'étais blessé. Напоследък, значи аз не играех и не тренирах много, защото бях контузен. Cette semaine, j'ai dû faire deux entraînements complets. На практика тази седмица, която измина, аз имах две пълни тренировки. Donc voilà, je suis pas encore à 100%, c'est pas facile physiquement, mais ça. Не съм на 100% готов, нали, признавам си, малко ми е трудно физически още да издържам на такива натоварвания, но постепенно ще влезе в форма. Усети ли специален заряд предвид факта, че се справяш срещу Левски и предвид емоционал специал да жуе контра Левски, parce que tu as gagné contre avec CSKA 4 fois, est-ce qu'il y avait quelque chose spécial pour toi ce match? Ouais. Oui, non. On sait que c'est un match important. Voilà. Il y a le derby avec CSKA Levski. Maintenant, je suis joueur du Litex. On sait que c'est aussi important. Значи, имаше, нямаше. Абе, един важен матч. Играл съм го и с CSKA срещу Левски. Сега съм си играч на Litex. И за мен си е важно да спечеля дербито с Litex. Въобще не мисля за предишни резултати. Avec le Litex, c'est important. Je sais que c'est un match important pour le club aussi. Аз много добре знам, че и за Litex този матч е голямо дерби, много важен за всички хора тук. Но кое може да се жал да матч, вона ко. Après j'ai pas joué en pensant au CSKA, tu vois. J'ai joué pour moi, pour le club. Fallait comprendre trois points. Но този матч аз нямам нищо общо с CSKA, че да си мисля за преди как сме печели, играя си за Litex и бия с Litex, това е. Тези слухове, които тук го връщат обратно в CSKA, тук го оставят. Сери, ме, да, не ми идея, като ти, като я плеле дирижан, да ревнира CSKA, парс като я ми контани си, като не па ера, команти в Франс. Си бян кони. Томов е сан гран ментор. Тут ла Булгария. Това вече са известни неща. Томов е известен лъжец. Juste me causer quelques problèmes avec les gens du Litex. Просто те ми правят проблеми с Litex, нали, да ми развалят отношенията с хората, които тук са много коректни. Donc, Je veux bien le rassurer. Tout se passe bien ici. Но искам да ги успокоя, нека са спокойни, много съм щастлив тук, всичко ми е добре. Каквото и да говорят в медиите, мен въобще не ми пречи. Аз играя тук и съм щастлив. Demain, maintenant, si il a dit que moi je l'ai appelé, qu'il faut qu'il montre aux gens mon numéro de téléphone, il n'a même pas mon numéro de téléphone. Щом казвам, че съм им звънял да се връщам, нека покажат от кой номер съм им звънял и така. Je pense qu'il souffre de mon absence, parce qu'il n'a pas trouvé d'autres joueurs comme moi. Ако толкова пострадат за моето отсъствие, че не са намерили такъв добър футболист като мене, вече си е техен проблем. ЦСКА, колко ти е неприятно това, нека да го изясним, ЦСКА трябва, може би ще заведе дело срещу него, той е наясно ли с това и от трибунали до ФИФА. Ой, няма проблем, може и да реда го. Няма проблем, аз всичко съм си направил по правилата на на футболния съюз. Какво? За мен няма проблем. И аз имам право да ги дам на ФИФА, че не съм и... За мен няма никакви грижи. Maintenant, il peut tenter. Il a besoin d'argent. Те имат нужда от пари, сега ще се опитат всякакви начини да... Имам tous les supporters, à tous les joueurs. Il a besoin d'argent. И трябва да излъжат и нещо феновете, да ги успокоят, играчите, нали, да им обещаят нещо. Това е тяхна работа. Искат да направят всичко, нали, да покажат, че търсят пари и ще осигурят пари. Но... À un moment, faut qu'il arrête de parler dans les journaux, faut qu'il arrête de mentir aux gens et faire son travail. Но по-добре да почнат да работят, отколкото само да лъжат по медиите и така да обещават напразно.
За Литекс поне да попитаме как ще се отрази тази победа на това. Може да тръгне по ден, все пак да поговорим за Литекс. Литекс е скил сура прендра елан пур ле новел виктуар. Жеспер, жеспер. Матно я... Значи, надявам се да се отрази много ползотворно. Защото атмосферата в отбора наистина е много добра. J'ai 27 ans, c'est pas vieux. Je suis l'un des plus vieux. C'est pour te dire, l'équipe elle est très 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 jeune. Един от най-опитните на 27 не мога да кажа, че съм стар, но един от най-опитните. Другите всички ти виждат, че са млади момчета. Comme je dis, il y a beaucoup de qualité dans l'équipe, mais faut pas s'enflammer. Но пак казвам, има много качества в тези футболисти, единствено да сме здраво стъпили на земята и да работим за напред. Защото знаете, при две седмици всички накритикуваха, сега всички ще ни хвалят. Това във футбола, знаете, славата как идва и се заминава. Това е общо взето. Благодаря. Защитникът на Литекс Джаксън Менди не се притеснява от делото, което ЦСКА ще заведе срещу него в ФИФА. Джаксън Менди, Сашо Томов е лъжец, опроверга бърнените ред слуховете и твърденията на ръководството на червените, че е искал да се връща на българска армия. Криси, предполагам, че с това можем да закрием преките ни включвания и да приключим с прякото включване от Ловеч, защото предполагам, че няма да имаш повече събеседници, така ли е? Да, Ваня, точно така. С Джаксън Менди се изчерпват и вариантите за събеседници тук на градския стадион в Ловеч. Тук ще начихме от пресъщето на Ловчан Ли, че наистина вече няма някой друг останал. Едно кратко обобщение на случилото се днес в дербито на шестия кръг. Последният матч от този шести кръг. Левски успя, по-скоро Литекс успя да победи Левски като домакин с убедителното 3 на 0. Не добра игра от страна на сините. Не можахме да чуем обаче и мнението на старши треньора на отбора Георги Иванов. Гонзо, успяхме да чуем това на победителите в днешния ден, на Красимир Балъков. С това можем да се разделим от тук от градски стадион в Ловеч. Благодаря на колегата Кристина Александрова, репортер днес на канал 3 на градския стадион в Ловеч на дербито от 6-ти кръг в А-група между Литекс и Левски. И тъй като старши треньорът на сините Георги Иванов отказа да стане пред всички колеги и да даде своята оценка за това, което се случи в Ловеч, ние ви даваме думата на вас, зрителите на канал 3, за да кажете вашето мнение и да направите анализ, ако искате, на двубоя днес, който изигра Левски в Ловеч и загубата на сините. Поздравления за отбора на Краси Балъков и на Литекс от страна на ръководството на Ловчан Ли за тази победа, която техният отбор записа срещу Левски на градския стадион в Ловеч. Ние ще продължим с другия двубой, който се игра днес в Пловдив. Разбирам, че вече имаме зрители. Здравейте! Ало! Здравейте! Здравей, Ваня! Добър вечер! Значи... Искам да започна от там, където Краси Балъков каза, че за щастие Левски не е вкарал гол. И се връщам веднага на матча с ЦСКА. Имаха 8-9 положения, но не успяха да вкарат нито едно. За нещастие. И от един автогол победиха ЦСКА. Днес имаха 3-4 положения, вкараха 3 гола. Това е шанс. После искам да кажа нещо друго на Георги Иванов, който изключително много го уважавам. Но той направи голяма грешка, като освободи Испанията. Първата му грешка. Втората ни покани Емо Велев, където му спърши много хубава работа, поне до нова година. Следващата му грешка беше това вратарче, което го сложиха. Не е лошо, но не е такива матчи. И няма да е лошо да поканят Ван дер Виера от Ботев Пловдив, така поне да направят опит да го поканат. Много проблеми за решаване пред Георги Иванов. Треньорската смяна очевидно не даде резултат, след като Левски губи второ дерби след това с ЦСКА. Слушаме ви, да. Аз още тогава му казах, че прави голяма грешка. Пак ви казвам, че съм много уважавам. Но не трябва да освобождава Испанията. После трябва да извика Емо Велев и казах, нали? И Ван дер Виера също трябва да го предложат така. Каквото стане, поне да му предложат на момчето. Много добър футболист. Точно е за Лев. Благодаря ви за това мнение. Даваме думата на следващия зрител. Добър вечер. Добър вечер. Чувате ли? Чувам ви, да. Здравейте. Да, здравейте. Значи, първо искам да кажа,
на нашите сини приятели, защото аз съм от червените, че последно време и с нощи, и онази вечер обаждат се, коментират проблемите на ЦСКА, дълговете, не знам си какво. Проблемите на ЦСКА и коментират всички, нали знаете? Да, добре. Искам да кажа на сините, значи техните проблеми сега започват. ЦСКА е някъде вече извървявана част от пътя с проблемите. Нали, нещо по-оправил, нещо виси да се оправя, а техният път още не е започнат. Те са още в кота нула. Тето първо ще го започват. Така че нека да не се радват на нашите проблеми, нека ние да не се радваме на техните. И искам да кажа за тия прословути трансфери, да се коментира, нали, тук, как ще ми спят трансферите и така нататък. Значи това не е никакъв проблем. Аз искам да ви попитам, нали, и вас и всичките. Какви трансфери не правиха ЦСКА това лято и какви трансфери не правиха Левски? Ами никакви. И те, ние вземем само свободни агенти. Така че какво ще ни спят трансферите? Ние пари за трансфери нямаме. Пак ще вземем свободни агенти, някой под наем, някой преотстъпен. Така че спирайте на трансферите, нас не ни притеснява. И така още, зато и ЦСКА и Левски си имаме много проблеми. И няма смисъл, така тук обажда се някакви, ЦСКА цяло ги се крият, не знам си какво, били сме руски отбор. И какъв руски отбор сме като техни? Те президенти имаха руснак, руска банка им беше спонсор, чакат руска фирма да им стане спонсор. Ние сме били руски отбор, не знам си какво, такива едни. Просто искам да кажа, няма смисъл да се заяждаме, защото сме много зле, едните и другите. Наистина много проблеми и в сини, и в червения лагер, но в ЦСКА видяхме класирането преди малко, въпреки всички проблеми, които имаше в отбора през последните години и на огромните дългове, отбора в момента е на първо място, въпреки че е минал едва шестия кръг в А-група, но проблемите в Левски наистина са доста и много пред старши треньор Георги Иванов за решаване. Разбрах, че имам още един зрител. Здравейте! Здравейте! Да, искам да се обадя. Здравейте. В ефир сте? Да, здравейте. Да, здравейте. Една малка корекция искам да ви направя. Вие, когато правихте класирането, казахте, че на второ место е отбора на Лудогорец с 10 точки. Той има 11. Извинявайте. Проверете. Това искам приемаме, да ви приемаме критиката. Благодаря на зрителя. Нашите зрители следят внимателно това, което се случва в ефира на канал 3. Благодаря за забележката. Още един зрител. Здравейте! Здравейте в ефир сте. Добър вечер! Очевидно не успял този зрител да се свърже с нашите телефони. Докато изчакваме следващия зрител, ще помоля колегите да подготвят покритието от бурята в Ботев Пловдив, за да видим защо бе прекъснат мача в Пловдив, след което ще продължим с зрителите. Нека да видим покритието в Пловдив, след което продължаваме с зрителите. Малко по-късно ще видим и отзивите от Ботев и Славия. Разбирам, че имаме още един зрител на телефона. Здравейте! Добър вечер! Нямаме зрител. Заваляха обажданията след тази загуба на Левски в Ловеч с 0 на 3. Наистина много проблеми има за решаване в синия клуб. Имаме зрител. Здравейте! Здравейте! Значи, то, че проблемите в синия клуб са много, това е така. Не може с най-добрият ти футболист, младежки национал Радослав Тонев да го оставиш на скамейката. Това момче беше признато и от FIFA от всякъде, а в Левски беше оставено на скамейката. Просто това няма как за това. Да се отдече като грешка на гордост. Второ, не, как да кажа, не балансираната селекция.
Виждаме, че в защита почти няма алтернатива, прекалено много халфове и прекалено малко нападатели. Той даже един е дали да го примем за нападател, не знам. Той май по-скоро за статистика и на терена, но това както и да е. Друго, което може да се каже, е, че и както винаги българското съдейство не беше на ниво. Уж с такива малки подпирания в едната или в другата посока се решаваха мачове. Да не говоря, там имаше една ситуация с Гаджев, където футболиста на Литик стъпи върху него, ами при вече даден фаул, при спряна игра. И накрая нашия добър рефер Георги Йорданов показа само жълт картон. Така че да не говорим, съдиите не влияли, последните мачове не били влияли на резултатите и на мачовете, това са пълни глупости. Че не е толкова вече очевадно, факт да, но още такива древни приеми, които тикат нещата в една дами. През първото по време този човек отсъди всяко едно докосване, се съжда се в полза на Литекс. И за първото по време има само три фала срещу играчи на Левски, бяха шестени момчета. Така че да говорим колко ни било честно първенството, съдите какви ни били добре, и след това се чудим като отива на Запад, защо идва там някакви втородивизионни германски, казахстански, азиатски отбори и двете, но това не бият. На времето подкрепяха Левски и нямаме до къде си. В момента, когато спряха да ги подкрепят, се видя резултата. Четвърт финал в купата на УЕФА, първият исторически български евротаз в групите на Шампионската лига. Сега разбирам, че голяма част от журналистите това не могат да преживеят, че Левски флер на ЦСК, но какво да се направи, нали? Разбирате, че изкуството то не цъфти, радо или късно. То се стопява и отива, заминава с изкуството, което е създадено. Аз ви благодаря за мнението, ви подкрепям, особено за това, че трябва наистина да се налагат юношите в клубовите, особено тези, които са показали, че са талантливи и могат да покажат развитие и израстване в своята кариера. Благодаря, докато изчакваме следващия зрител, ще ви кажа, че националният отбор по баскетбол записа пета поредна загуба в евроквалификациите. Тази вечер триколорите и възпитаниците на селекционера Георги Младенов загубиха с 73-83 от Черна гора. Малко по-късно ще включим и колегата Филип Боков с повече подробности за този двубой и за мача на баскет националите ни. А сега разбирам, че има още един зрител. Пускаме още двама зрители, след което продължаваме, правим кратка пауза с тях и продължаваме с отзивите от Ботев и Славия. Но сега следващия зрител. Добър вечер. Ало. Здравейте. Здравейте. Значи искам да кажа следното нещо. Слушаме ви. Само и единствено Левски и София. Ще ги подкрепяме до края, момчетата, каквото и да става. Курва ЦСКА! Няма да коментирам това, което чухме в края на изказването на нашия зрител. Продължаваме с отзивите от Ботев и Славия. Ботев Пловдив, казахме и вече в началото на предаването, победи Славия с 2 на 0. Двубоят бе прекъснат за около 10 минути заради бурята, която се разрази преди него последния зрител, и продължаваме с отзивите от Пловдив. Здравейте! Очевидно нямаме зрител, затова ще чуем първо какво заяви Вили Вуцов след победата на Славия. Много хубава победа на нашия отбор. Аз го казах и преди. Млад отбор, който е съставен по-голямата си част от млади играчи. Виждате, че и днеска правим ротации. Аз си признавам, че наистина не съм запознат напълно все още с качествата на много от играчите. Но работя с тях. Виждам, че желаят, виждам, че се трудят. Виждате, днеска в защита. Видяхте. Един Тързиев започна. Не беше почвал до сега. Даже в групата не беше последните 2-3 мача. За мен изключително добър мач и позитивно участие него. Божидар Васев също не беше играл ляв бек. Също след като, да не казвам силна дума, се поизложи за суперкупата в влизането си 15 минути, отлично влизане на Герена, едно от малкото хубави неща минали матч, и днес един много добър матч в лявата зона като ляв защитник. Алекс Колев, първи официален матч за първенство, също видяхте нова двойка нападатели. Така че ние все още не знаем най-доброто, най-точното. Но аз го казах в началото, не искам да имам 11 титуляри. Ако има 11 титуляри, тежкони и горкони. Тогава, като се контузили един-двама, като ги накажат, и ще виеме с глас народен. Не желая такова нещо. Желая да има конкуренция, желая да има взаимопомощ, да има взаимозаменяемост. Получават се добре нещата.
с риск тук да кажа по-силни неща. Може да не ни смятат някои ваши колеги за добри играчи и за мене за добър треньор. Може да не сме голяма класа. Но виждате, че и без класа, с желание, с амбиция, с дисциплина, с концентрация, нещата се получават. Аз мисля, че срещу един добър отбор на Славия, балансиран отбор на Славия, който влезе в първенството с сериозни амбиции. Нашият отбор днес беше с класи над него. Мисля, че абсолютно заслужено спечелихме, защото надиграхме противника навсякъде. И в защита, и в нападение. Пропуснахме още ситуации, което го има в футбол. Аз винаги съм казал, че създаването на ситуации не значи вкарван гол. Гола се вкарва тогава, когато топката мине зад гол линията. Много малко ситуации пред нашата врата. Една-две, които си забелязах в допълнителното време. Може би там малко се разконцентрирахме. Може би така и някакъв баланс смените. Въпреки, че не мога да обвинявам никой. Не можаха да се работа добре малките, които влязаха. Но виждате, че се дава шанс на всички млади да се борят, да се трудят, да търсят мястото си под слънцето. И Момчил Цветанов започна да играе в нашия състав. Очаквайте още двама-трима футболисти тук, почти сигурно след мача с Хасков в паузата. Преговаряме, не крия, че преговаряме с двама-трима. Бих могъл да кажа на това, което им гледам визитките, така доста добри играчи. Даже за единия съм убеден, че е толкова добър, че няма и да го гледам. Ако се съгласи на нашите условия, като му знам, че заплатата в клуба, където е била поне 5 пъти повече от това, което ние му предлагаме, го взимаме на секундата. Въпрос на преговори. Пак казвам, търсиме завишаване на конкуренцията един път, подобряване на някои детайли. При всяко положение искам да има подобрение още на сигурност защита. В атака виждате, че каквото и да правим, всеки мач ние сме с гол с 2 и създадени още положение, така че не мога да не бъдем доволни. Най-важното нещо беше, че днеска една феноменална наша публика, която беше наказана 3 мача, дойде на стадиона, подкрепи ни, направи тук всичко да ври и да кипи. Накрая хората си отидоха усмихнати и щастливи, което е фактически за мен е най-важното нещо. Когато отбора играе така, че публиката да е щастлива и хората, които идват да подкрепят отбора, да си отидат усмихнати и щастливи. Трудно става да си отидат усмихнати и щастливи, ако отбора е играл добре и не е спечелил. Хубавото днес е, че се случиха и двете неща. И отбора е играл добре и спечелихме. Тук е момента да кажа, че не одобрявам тия решения с наказанията за вадене от публика. За мен това е недопустима работа. Каза го и пред малко преди камерите. Не може ние 5 мача, 3 домакински, 1 гостуваш да сме без публика. Това дадох го пример един път. Театър без публика не може да си представя, че мога да се състои някое представление. Там актьорите да си играят и да ги гледат гримьори, режисьори, сценаристи и така нататък. Да се мисли ли за по-сериозни глоби, или за игра на неутрален терен или нещо, но публиката не бива да бъде наказана, защото в края на краищата тази продукция ние правим за тях. Видяхме мнението на старши треньор на Ботев Пловдив Велислав Вуцов, благодарение на колегите от Пловдив Дерби. А сега даваме думата на двама наши зрители, които търпеливо изчакаха. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви в ефир. В ефир сте, здравейте. Добре, значи искам да наблегна на днешния матч Левски Литекс. За това говорим от началото на предаването, казвайте. Става въпрос за страничните съди и изцяло в българския футбол са на много слабо ниво и искам да видят едно-две положения там на Ните и на кой беше още. Чисти голови, не точно голови положения, но чисти положения на една линия с защитата и се дигат засади. Това трябва да се види и да се отбележи, нали, че имаме много слаби странични съди, така не може. Другото, което е в Левски, някак си привличат стари футболисти, които един път вече са си тръгнали от клуба и след това пак се връщат. Говориме за Георги Сърмов, значи той не може да подаде една точна топка, а седат момчета като Ради Цонев на пейката, които със сигурност ще имат по-голямо желание и за доказване и за такова. Значи това също е много грешна политика на господин Иванов. Той не знам по какъв критерий така избира титулярния състав. Стефан Велев предишния матч най-слаб, също днес започва като титуляр и няма едно центриране. Десно крило няма едно центриране към двамата нападатели. Тоест,
Значи, добре, както и нали, те са в кухнята неща кусат. Обаче за страничните съдии най-вече за това искам да се отбележи, че в всичките мачове се допускат грешки. Да оставяме главните съдии, че бъркат, но страничните са на много по-слабо ниво от това. И за точно това искам да се наблегне. И ако може да видите на всичките мачове, особено на днешния, две положения, които атаки за голови атаки, те ги спират с несъществуващи засади, които са на една линия. Те тия съдии просто няма подготовка. И така. Добре, благодаря ви за това мнение и критики към българските странични съдии, както и към Георги Иванов. Още един зрител, здравейте. Ало. Вие сте, здравейте. Така. Значи, искам да кажа, преди да стигна, да се обадя един тапанат, такъв пенсионер, ми се стори, че беше. Нека не се обиждаме в ефир. Слушаме ви. Очевидно, зрителя затвори. Още един зрител, след което ще видим едни кадри от трибуните на градския стадион в Ловеч, феновете на Левски, които след като получиха наказание в миналия матч с Ботев и двубоят игра на празни трибуни, сега са пред угрозата за още едно наказание да извоюват за своя отбор. Ще видим какво се случва в сектора за гости на градския стадион в Ловеч, но имаме зрител. Здравейте! Нямаме зрител. Сега ще ви пусна и картината от градския стадион в Ловеч и тези инциденти и безредици, които стават в сектора за гости, в сектора, където са настанени сините фенове. Още едно наказание грози Левски, след като днес бяха хвърлени факли на терена от страна на сините. Виждате какво се случва тук с тези седалки на градския стадион в Ловеч, в сектора за гости. Още един зрител, здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Ало, добър вечер. Здравейте, вие сте. Да, ами искам да кажа, че просто има една положителна тенденция. Последно време съдите да свидат както трябва обективно. И именно заради това идват неуспехите на Левски. Защото Левски е подпиран години наред от съдиите. По едни и други причини. И трябва да ви кажа, че тия неща ги знам още от 70-та година, когато изгониха Бероя от так група заради Левски. По последната минута хванаха вратаря за ръцете и вкараха гол. Бившият министър на вътрешните работи Ангел Солаков тогава се застъпи за Левски и станаха големи катаклизми. По-възрастните зрители го знаят това. Така че приветствам решението на съдийската комисия да свидат обективно и се получават неща, които не са ставали. Провинциални отбори, бият софийските отбори и ЦСКА и Левски, и така трябва да бъде. По-добрия трябва да побеждава. Благодаря ви. Благодаря и аз за това включване. Ние се връщаме отново на двубоя Ботев, Пловдив и Славия, за да чуем и мнението на Милен Радоканов след загубата на неговия отбор в Пловдив. Преди това още един зрител. Здравейте. Ало. Здравейте, вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Значи, искам да кажа, че действително Гонзо трябва да обърне повече поглед към младите, защото се вижда, че с тези стари... Те не са стари смисъл, но с... Дето ги привлекаха, те са бивши от Левски и Фърмов и Валери Домовчиев и Валери Божинов. Просто за мен те са свършили с футбола. И трябва да се даде път на младите. А това, дето и той го казва, и други треньори съм го чувал, абе, ще ги, младите футболисти ще ги, ако една-две загуби направят, ще ги психически разсипеме. Какви са тия психически ще ги разсипеме? Те са на по 20-20 няколко години млади футболисти. Млади футболисти са 17-18 годишни. Стане ли 19-20 годишни, той вече не е млад футболист. Трябва да им се дава път и да ги хвърлят в битките, в дълбокото, дето се казва, който изплува, изплува, който не изплува, не става за футболисти. И това е, не знам, с това отбори да се каже, значи Гонзо да каже, това са възможностите, няма пари за селекция, не очаквайте нищо от този отбор и да си гониме там 6-7 место, втората седмица. И това е, ние си подкрепяме отбора, специално аз, нали, говоря за себе си и повече лескари се. Така си подкрепяме отбора, си ходим по мачовете и това е. Ще дойдат по-добри времена, надявам се, ще дойде
човек с пари, както значи Краси Балъков и някои други треньори, те са свикнали само с пари да работят. Видят ли малко по така да се казва дебелия край на тоягата и веднага напускат кораба. Както беше с Черноморец, както Мари избяга от Пловдив, както Пенев избяга от Пловдив и така. Така че ние ще си подкрепим отбора и се надявам, че ще дойдат и добри времена и Левски пак ще си е Левски. И Левски винаги си е Левски и само Левски. Благодаря ви за това мнение. Аз ви подкрепим за това, което казахте за юношите. Наистина, тук ги чакаме на 23-4 са все още юноши и талантливи футболисти, а в другите държави на по 18 години са титуляри в мъжките отбори на 19. Разбира се, говорим за други страни, не за България. Един Марио Гьоце, последния пример, последното световно първенство. Сега продължаваме, наистина се връщаме отново към Ботев и Славия, мнението на Милен Радуканов. Защото Ботев и Пловдив караха 2 гола. Бяха по-настоятелни. Ние не бяхме агресивни, не играхме както трябва. Бяхме по-слаби отбор, закономерно да губим. Надиграха ние, играха по-агресивно отбора на Ботев. Опитахме се да се противопоставим, но не ни се получи. Дарка. Господин Руконов, може ли да кажем, че Славия в криза са започнати добре? Чемпионата първите 3 мача имахте 5 точки, след това при поредни загуби. Можем да, след 3 загуби можем да кажем. Неразбираемо и за нас, таниорски екип, се опитахме да си извадим поуките от последните 2 седмици. След отличен старт, 2 месеца супер работа, някакъв невероятен срив за 2 седмици. След добри резултати в първите 4 кръга, изведнъж нещата се срутиха надолу. Непонятно и за нас, все още не можем да си намерим обяснението. Най-вече съм разочарован и в предния матч и в днешния от поведението на футболистите. Мен това ме боли и това ме е срам. Да не можеш да се сбориш с по-млади отбор на Ботев Пловдив. Какво ви изненадаха младите футболисти? С нищо. Както предполагах, младите футболисти се фърлиха, играха, раздаваха се. Това, което очаквахме, така си играха футболистите на Ботев Пловдив. Имаха по-голямо желание, закономерно спечелиха. Не мога да си обясня, нищо нямаме желание, след като в клуба президента прави всичко наред. Нямаме никакви проблеми. Взехме доста хора лятото. Тръгнаха нещата добре и сега срив има. Ще търсиме изход от тази ситуация. Прекъсването матч повлия на вашия отбор? Не. Това беше 2 на 0, оставаха 20 минути. Други въпроси имате на кой? Искам да благодаря на публиката на Славия там, колко и малко да беше. Да използвам възможността и да поздравя публиката на Ботев Пловдив за подкрепата, която оказва на отбора си. Съжалявам, че не можах по-дълго да се задържа тук, за да се радвам на тази публика. Успех! Милен Радуканов след загубата на Славия от Ботев с 0 на 2. Изявленията на Вили Вуцов и на Милен Радуканов видяхме благодарение на колегите от Пловдив Дерби. А ние преминаваме сега и към останалите нива на българския футбол. След като видяхме резултатите и класирането в А група, ще видим сега какво се случва в Б групата и ще обърнем, разбира се, по-специално внимание на мачовете в В групите. Защото, както знаете, Канал 3 излъчва мачовете в нашите В групи. Днес видяхме дербито между Миньори и Оборище на Гюрище от югозападната В група. Малко по-късно ще видим картина от тази среща, но да видим първо това, което се случи през уикенда в Б група, както и класирането в втория ешелон на българския футбол. Едноличен лидер има в Б групите и това е отбора на Монтана с 9 точки. Отбора на Монтана вчера победи Добруджа с 1 на 0. Ето го класирането в Б групите. Монтана на първо място, след отбора на Монтана, Банско, Бургас, Ботев, Враца, Пирин, Благоевград, Пирин, Разлог, Ботев, Гълъбово, Локомотив, Горна Оряковица, Локомотив, Мездра, Созопо, Септември, Симитни, Черноморец на последните места в класирането, отборите на Раковски, Верея и Спартак, Варна. Това е класирането в Б група. Мачовете в групата се играха вчера. Нека да ги видим все пак резултатите, които се получиха в двубоя от
от Б група. Локомотив Горна Оряховица победи Пирин, загуби от Пирин Благоевград с 1-2. Локомотив Мездра победи Раковски с 3-0. Пирин Разлог и Черноморец завършиха 0-0. Ботев Гълъбово победи Верея с 1-0. Бургас и Банско завършиха 1-1. Монтана, както вече ви казах, победи Добруджа с 1-0. Септември Симитли победи Ботев Враца с 1-0. А Созопол се наложи на Спартак Варна с 4-0. Сега преминаваме и към всичко това, което се случи в В групите. Започваме, разбира се, с картина от мача, който излъчихме днес на живо от стадиона на Мира в Перник между Миньор и Оборище. Тимон от Панагюрище победи с 2-0. С голове на Денис Стоилов, 2-0 за отбора на Панагюрище в тази среща. Началото на двобоя, смятания за фаворит отбор на Оборище, си тръгна с 3 точки от стадиона на Мира в Перник. Виждате каква атмосфера създадоха феновете на домакините. По традиция негостоприемен стадион в Перник. Много трудно играят всички отбори, които гостуват на стадиона в Перник. Знаете, преди години, когато отборът беше в А-група, тук на този стадион и ЦСКА и Левски, грандовете в българския футбол губеха доста точки. Силна подкрепа от страна на домакините за отбора на Миньор Перник. Дори преди двубой разбрахме, че феновете са събрали една малка сума за премия за играчите на Валери Дамянов при победа. А те щяха да им връчат плика с премиите. За тяхно съжаление, отбора на Миньор не успя днес да победи Оборище Панагюрище. Виждате най-чистото положение през първото по време, което пропусна Дани Младенов, бившият футболист на Левски, сега играч на Оборище Панагюрище. Доста познати имена в отбора на Панагюрище, воден от Костадин Ангелов. Доста добра селекция за В група. Целите пред отбора бяха обявени още преди началото на сезона. Атакуване на първото място в групата и промоция в Б футболната група, което за Оборище ще означава и историческо влизане в професионалния футбол. Ако, разбира се, тази година и този сезон отборът на Оборище успее да се класира в Б група и да спечели промоция да заиграе в професионалния футбол. Това е първият гол в срещата. Дело на Денис стоил в 79-та минута след този пробив на Ели Маркес и това подаване. Оборище успя да открие резултата в 79-та минута. Преди това видяхте един пряк свободен удар. Дело на Младен Стоев, на футболиста на Миньор, който обаче мина над вратата на гостите. Не успяха да се противопоставят домакините на отбора на Панагюрище в самия край на двобоя. След тази контратака авторът и на първия гол се разписа за втори път в срещата, за да оформи крайния резултат. Миньор Оборище Панагюрище 0-2, след като в първия кръг отбора на Оборище записа равенство 1-1 с Велбъщ. Днес отборът си тръгна с победа от стадиона на Мира в Перник. Ние ще видим всички резултати от тази югозападна В група, от мачовете, които се изиграха във втория кръг на групата. Освен днешния двобой между Миньор и Оборище се изиграха ето тези срещи, които виждате на вашите екрани. Пирин Гоце Делчев победи Рилски Спортист с 3-1. Сливнишки Герои се наложи над Вихрен с 7-1. Спортив Своге загуби у дома от Балкан Варвара с 1-2. Велбашки Остендил победи Конилиано с 4-0. Струмска Слава се наложи над Германея с 3-0. А Места победи Витоша Бистрица с 1-0. Беласица записа първа победа в групата с 3-0 над Чепинец. Беласица след равенството в миналия кръг с Пирин Гоце Делчев. Сега домакинска победа с Чепинец с 3-0. Това е което се случва в югозападната В група. Ние продължаваме с това, което се случва и в югоизточната В група. Вчера видяхте двобоя между Марица и Несебър. Матч, който излъчихме наживо в ефира на канал 3. Отборът на Марица победи с 2-1. Тима на Несебър в останалите срещи. Миньор Раднево се наложи над Свиленград с 2-1. Розова долина загуби от дома в Казанлък от Левски Карлово с 1-2 поредна загуба. Трета поредна загуба за отбора на Розова долина, отбор воден от Ангел Станков. Три мача, три поредни загуби за отбора на Розите. Загорец победи Поморие с 3-0. Димитровград и Евроколеж завършиха с равенство 1-1. Асеновец се наложи на Тунджа Ямбол с 1-0. Сливен
победи Стара Загора с 4-3. Знаете, Родопа Смолен и Елхово се отказаха от участие в тази югоизточна В-група няколко дни преди началото на сезона. Именно за това мачовете им с Гигант Съединение и с Спартак Пловдив са анулирани. Ние продължаваме с резултатите от останалите групи. Сега ще видим това, което се случва в Северозападната В-група. Резултатите в втория кръг. Ботев Козлодуй и Ювентус Малчика завършиха при равенство 2-2. Спартак Плевен победи като гост отборът на Павликени с 4-1. Види Мараковски се наложи на Дин Видин с 3-1. Със същия резултат Ботев Луковит надигра си турнир Никопол. Янтар Габрово и Партизан Червен бряг завършиха при равенство 2-2. Същия резултат се получи на двубоя Ком Берковица Етер Велико Търново. А Левски от Левски се наложи над академик Свищов с 3-2. Тук лидер е Спартак Плевен с пълен актив от 6 точки. Толкова има и отбора на Види Мараковски, както и тима на Левски. Всички тези отбори записаха 2 победи в първите срещи в тази група. И последната група, която ще видим, последната четвърта В-група, това е Североизточната. Ето и резултатите от втория кръг. Черноморец Бяла от Варненско се загуби от Дунав Русе с 0-6. Кобрат победи Белица с 1-0. Черноморец Балчик надигра 2 могили с 1-0. Ботев Нови пазар и Шумен завършиха при резултат 2-1 в полза на домакините. Светкавица Търговище победи Провадия с 4-0. Суворово и Доростол Силистра завършиха при резултат 4-1 за домакините. А Калиакър Каварна се наложи с 4-0 като гост над Септември Тервел. Тича Долни Чевлик и Бенковски Бяла завършиха при резултат 3-0 в полза на домакините. Ние продължаваме в предаването със среда, който сме подготвили. Трябва да обявим, може би, последни зрители в нашето предаване, последни няколко зрители, които искат да се включат и да кажат своето мнение, може би за матча Литекс и Левски или по някоя друга тема. Преди да преминем към останалите новини, към международния футбол и акцията Ледена кофа, която днес се случи на спортните журналисти в София, както да разберем подробности за баскетболната евроквалификация на българския национален отбор с Черна гора. Още веднъж тези от вас, които искат да се включат в предаването, имат последен шанс да го направят. Имаме зрител, доколкото разбирам. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Добър вечер! Първо за класирането в А-група. Слушаме. Един зрител преди мен се обади, но се обада и аз. Кажете. Значи ЦСКА с 13 точки, втория Лудогорец с 10, третия и четвъртия с 11. Както написано, така се чете. Наблюдателни сме, хубаво наблюдателни сме. И по втория въпрос за ЦСКА и специално за Стойчо Младенов. Всички треньори се оплакват, нов състав, не може да се изгради лесно. Само на Стойчо Младенов трябва, ако се купат вчера играчите, днеска трябва да играе да би. А за другите треньори нищо не се спомена. Значи това не е критика специално към вас, специално към всички журналисти. И вашия бивш колега Крумсалов почина да играе да свири по свирката на Тодор Кирков. Ще ви моля само да не коментираме, колеги. Ние наистина приемаме критиката, защото в бързината преди началото на двобоя приемаме критика за таблицата. Разбира се, Лудогорец с 11 точки, заедно с тимовете с отбора на Берое. На второ място Лудогорец след ЦСКА, който има 13. Разбираме, че има още един зрител. Здравейте! Здравейте! Чуваме ли се? Чуваме се, да, в ефир сте. Добър вечер! Значи, мен ми се иска да кажа няколко неща. Всеки един в живота си е грешил, грешите и вие, журналистите. Ние си признаваме грешките, за разлика от някои други хора. Така, чудесно. Няма проблеми. Сбъркали сте, ще оправите класиране, ще оправите резултати и така нататък. Значи, всеки в България почна да разбира от футбол, всичките. Значи, нямах намерение да се обаждам, гледам предаването, няколко пъти гледам вече тук, почвам да се ядосвам. Дайте да върнем, да намерим треньори като Шпайдела, като Димитър Пенев. Дайте да ни ги изрезам. Сигурно ще изпусна някой. Тия млади хора, които по някакъв начин ритат тая топка, дето се казва футбол, дайте да намерим такива хора. Вие помогнете. По някакъв начин нещо да стане. Намират косур на Стойчо Младенов, намират косур на Гонзо, намират косур на Балъков, намират косур на Стоичков. Ами,
Добре, кой да оправи този футбол? Нали, това са нашите кадри, тия, които станаха четвърти в света, по някакъв начин правят нещо. Дайте да видим какво става сега в нашето първенство. Там, където се работи, има някакви резултати. Всичките реват, съдиите, криви, един матч, втори матч, трети, четвърти, пети. Еми ще помагат на един път, втори път, трети път, четвърти път, пети път. Еми няма да помагат вечно. Стига са плакали срещу съдии, срещу не знам какво, не знам що. Няма ли пари? Еми, като нямат пари, затварят клуба и там, където има пари, са прави. Как го направиха в Лудогорец? И не само в Лудогорец. Моите уважения към всички, хубаво е. Всички искаме да имаме Левски, да имаме ЦСКА, наистина. Марка в българския футбол. Ама какво правиме? Съжалявам, че тона ми е такъв. Исках да се обада по-оптимистично, ама някакси нещата малко ме бутат нататък, че времето минава, пък ние си губим времето в някои неща, които сме ги забравили. Съжалявам, че по този начин ми е мъчно и искам да гледам футбол в България. Ние сме една малка държава, но ако трябва ще останат 6 отбора, ще останат 4 отбора, но да има един или два отбора, които като отидат в Европа, нас да не ни е срам. Няма за какво да съжалявате. Ние даваме думата на нашите зрители, които поставят много сериозни проблеми. Надявам се голяма част от българските треньори, ръководители, тези, които се занимават с българския футбол, да ги слушат, защото наистина зрителите поставят доста сериозни теми за разговор, доста сериозни проблеми, които има за разрешаване в българския футбол. Още един зрител, здравейте! Чуваме ли се? Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Искам да кажа, че Левски не са играчите, които са на терена, а по-скоро Левски е зад вратата. Това е Левски. И само Левски. Благодаря ви, благодаря за това мнение. Много пъти сме си говорили за темата, дали тези, които играят на терена, осъзнават за какъв клуб играят. Темата А-група ще затворим с мнението и на Петър Хупчев след днешното второ полувреме на двубоя между Берое и Хасково. Мнението на треньора на Берое Стара Загора за победата на Хасково с 3-0. Колеги, продължаваме с Петър Хупчев. Господин Хупчев, честита победа и мнението ви за този двубой, така на две части разделен. Заповядайте за коментар. Вчерашното полувреме беше много по-добро от днешното. Като че ли повече напрежение имаше, но хубавото, че при всичко това напрежение успяхме да успокоим нещата с трети гол. Но като игра е за феновете, мисля, че вчера беше много по-добре. Но странно е да играеш такъв матч, не се е случило толкова често. Странно е поведението. Но какво направим, като се случва? Здравейте, благодарим ви. Колеги, въпроси, ако имате? Контузия, как стоят нещата при Захиров, какво е състояние? Ама с Захиров и с Жоро Динков не е нужно всеки път да се питаме на такива презентации. Там се знае. 4 до 6 седмици е тая контузия, която при добро лечение и при, нали, всеки организъм е различен, но 4 до 6 седмици просто няма какво да коментираме този случай. И за двама? Мисля, че Захиров по-бързо, при него качели е малко по-малка тая контузия. Други въпроси за двамата, господин Нейков, да? За мачът с Лудогорец, трябва с проекта, нали вече. След тази първи лице от победи малко. Знам, аз не разбирам такива въпроси. Ние току-що свърши матча с Хасково и сега да ви отговарям за матча с Лудогорец. Просто това няма никаква логика в тия въпроси. Други въпроси, ако имате? Добре ли се чувствате сега, където не... Така по-спокойно или по-вредно, след като си на място, където заслужаваме? Не, не, в никакъв случай не бих казал. Точно обратно. Това са две или три победи, две или три загуби едва ли ще повлияят на отношението ми към работата или па на методите на работа или отношението ми към футболистите или към отбора. Познаваме се много добре, знаем си възможностите, в никакъв случай, точно обратно. Би трябвало с още по-голям ентусиазъм и напрежение да работим и да тренирам. В никакъв случай няма да ни успокоят
три победи. Колеги, ако нямате други въпроси, благодарим ви и лека вечер. Всичко добро. Ще обърнем малко внимание на детско-юношеския футбол. Днес отбора на ЦСКА, набор 9-9, който през миналия сезон игра финал на републиканското първенство, спечели международен турнир в Албена. Юношите на ЦСКА, родени 1999 година, спечелиха турнира Алият Къп, след като разбиха на финал руската частна школа Москва с 5-0. В надпреварата, която се проведе в Албена, младите надежди от детско-юношеската школа на Куба постигнаха победи над отборите на Добруджа на 19 август с 4-2, като голмайстори за червените бяха Адриан Димитров с хетрик и Георги Божилов. На 20 август армейците се наложиха на Черноморец 2-1, като голмайстори бяха Георги Божилов и Мартин Ачков. В финалния матч момчетата на треньора Иван Атанасов категорично отиграха своя опонент и му вкараха 5 безответни гола. Дело на Боян Димитров, Георги Божилов, Никола Гонков, Ради Живков и Кристиян Вучков. Адриан Димитров бе отличен в категориите за най-добър играч и най-добър нападател в турнира. Междувременно, отборът на Иван Атанасов изигра и две контроли с по-големи от тях съперници. В петък малките армейци мериха сили с част на футболна школа от Дубай. Червените направиха зрелищно равенство 3-3, като попаденията за ЦСКА отбелязаха Радослав Живков на два пъти и Юли Христов от Дуспа. ЦСКА на две юношите старша възраст на Каляк Ръкаварна с 3-1. Автори на головете бяха Адриан Димитров, Георги Костов и Радослав Живков. Ивелин Попов игра много силно и с отчете с асистенция при победата с 2-1 над Локомотив Москва в среща от петия кръг на руското първенство. Неговият съотборник в националния отбор Станислав Манолев пък игра цял матч при победа на Динамо Москва. Вижте подробностите. Българският национал Станислав Манолев изигра цял матч за Динамо Москва и получи жълт картон при домакинската победа на неговия отбор Натурал с 2-0 в матч от петия кръг на руската премьер лига. Домакините поведоха в резултата в 20-та минута. Манолев центрира отлично към Джуджак, ударът на унгарецът бе блокиран от играч на гостите и топката попадна на главата на Йонов, който реализира от непосредствена близост. В 40-та минута московчани покачиха на 2-0. Йонов направи двойно подаване със съотборник в наказателното поле и с хубав удар от 12 метра отбеляза вторият си гол в срещата. И още няколко новинки, свързани с представянето на българските футболисти в чужбина. Николай Водуров игра цял матч за Фулъм при загубата с 1-5 при гостуването на Дарби Каунти в среща от четвъртия кръг на Чемпионшип. Според Sky Италия е възможно Николай Михайлов да стане съотборник на Николай Водуров в Фулъм в близките дни. Ивайло Чочев попадна в групата на Палермо, но не влезе в игра при загубата на тима му от Молена с 0-3 в матч от третия кръг за купата на Италия. А друг наш национал Симеон Славчев не попадна в групата на Спортинг при домакинската победа на тима му над Арука в среща от втория кръг на португалското първенство. Ние продължаваме с още международен футбол. Севилия и Валенсия завършиха при резултат 1-1 в дербито от първия кръг на Примера дивизион. Срещата се игра на стадио Рамон Санчес Писхуан в Севиля пред близо 30 000 зрители. Гостите стигнаха до първото опасно положение в матча. Защитникът на Севиля Николас Пареха загуби топката в центъра на терена и Валенсия организира бърза контратака. Пабло Пиати се озова на стрелкова позиция, но след ударът му топката срещна лявата града, търкули се успоредно на гол линията и се отби в десния страничен стълб. В 18-та минута вратарят на домакините Бето получи контузия при опит да изчисти топката и бе заменен от Барбоса. Севиля поведе в резултата в 44-та минута. Карлос Бако влече трима защитници пред наказателното поле, подаде в дясно към непокрития Алекс Видал, чийто удар бе отразен от вратаря на гостите, за да попадне отново в Видал, който при добавката не сгреши. Кошмарен дебют за Валенсия направи Родриго Депал. Бившият футболист на Расинг замени Пако Алкасер в 66-та минута, а 60 секунди по-късно получи директен червен картон, след като удари Алекс Видал с лакът в лицето. В 88-та минута влезлият като резерва Лукас Урбан донесе точката за Валенсия. Аржентинецът се възползва от разбъркване в наказателното поле на домакините и изгради прати топката в мрежата за 1-1. Спортните журналисти се включиха днес в инициативата Ледена кова. Вижте подробностите. Спортните журналисти за пореден път се обединиха в името на благородна кауза. Представителите на медиите се включиха в глобалното заливане с ледена вода, като организираха групова ледена кофа в подкрепа на Ян Съдъков. Легендата на Локомотив Пловдив е сполетян от амиотрофична латерална склероза, заради която вече трудно успява да движи едната си ръка. Става въпрос точно за това заболяване, заради което целият свят започна да се полива с ледена вода и по-голямата част от участниците да събират средства за борбата с него. От първата ледена вълна за събиране на средства за бившия футболен национал и емблема на Локомотив Пловдив бяха събрани
700 лева. Преди да се залее, всеки журналист трябваше да даде минимум 10 лева за каузата. Но идеята за морална и финансова подкрепа на Съдъков ще бъде продължена, тъй като първите предизвикани бяха пловдивските спортни журналисти. Парите от инициативата в София ще бъдат дадени на участника на световното първенство в Мексико през 1986 година, преди мача Локомотив Пловдив ЦСКА в събота. А Ян е рекордьор по изиграни мачове общо за юношеския, младежкия и мъжки национален отбор на България по футбол. Масовата ледена кофа се проведе директно на футболния терен на спортния комплекс Домино геоложки университет. Вече предизвикан журналист от гилдията даде старт на събитието, като по ефекта на доминото всеки номинираше колегата до себе си и допълваше с други предизвикани, основно от областта на спорта и медиите. Спортните журналисти предизвикаха футболните фенове да не хвърлят нито една бомба в следващия кръг от тази група, а футболните клубове, вместо да плащат на Българския футболен съюз глоби по 1000, 2000 че и повече лева, да дарят сумата за Ян Съдъков. Предизвикателството бе отправено и към председателя на Българския олимпийски комитет Стефка Костадинова, служебния министър на спорта Евгения Раданова, целият ансамбъл по художествена гимнастика и шефката на федерацията Иляна Раева, Сани Жекова, Екатерина Дафовска, националният селекционер по футбол Любослав Пенев, Валентин Михов, Божидар Искренов, Даниел Боримиров, Светослав Петров, посовете на всички футболни клубове на чело с Тодор Батков, Александър Томов, Кирил Домощиев и Венцеслав Стефанов, селекционер на националния отбор по баскетбол Георги Младенов и всички отбори от две групите. Номинация получи и един украинец. Президентът и треньор на софтболния отбор Ника Луганс подаде на ръка от България с надежда за скорошно нормализиране на ситуацията в Украина. 25 бяха представителите на спортните журналисти, които се поляха групово с ледена вода и прокараха българската нишка в световната кампания за борба с амиотрофичната латерална склероза. Към инициативата се присъедини и селекционерът на националния тим, отборът на надеждата Методи Здравков. Припомняме, че предизвикателството с кофата ледена вода има за цел да подкрепи Асоциацията за борба с амиотрофичната латерална склероза, ЛАС, позната също като болестта на Шарко и като болестта на Лу Герик. Тя е невродегенеративно заболяване, изразяващо се в бавното и прогресивно отслабване на функцията на периферните нерви. Всичко започна от Съединените американски щати и по-конкретно Бостън, след появата в интернет на видео на болния бивш спортист Пит Фрейтс. Само за няколко дни предизвикателството обиколи цял свят, стигна и до България. Искаме и 240 лица, които е хубаво да направят тази държава малко по-функционираща, за да не се налага постоянно да правим кампании, иначе България не може да дарява. Добре е те да се замислят малко и да почнат да работят малко за хората. Здравейте, много се радвам, че отново дадете. Явно стана само аз. Номинирам всички футболни ръководители, всички спортни ръководители, всички, които участват в В-групите, всички спортни отдели и всички, които искат да дарят за тази кауза, не само да се залеят с вода, така че и аз се присъединявам. Колегата Ивка Димитрова, дамата, която обича футбола, както я нарече в петък председателят на надзорния съвет на ЦСКА Александър Томов. Доколкото разбирам, имаме последен зрител, след което ще чуем и колегата Филип Боков за евроквалификацията на баскет националите с Черна гора. Здравейте! Добър вечер! Добър вечер! Пъхваме с така отстена вода всички привърженици като мен на Левски, без да ни обливат, без кампании ни поливат непрекъснато. И тази, за съжаление, тази мъсна студена вода, с която ни поливат, е вече прекалено дълго време. За да се и то не само в футбола, но и във всички спортове, в Левски, явно става нещо с този клуб. И волейбол, и баскетбол, и футбол, нещо прекалено лошо и прекалено грозно става с този отбор. И докато разни псевдотреньори, колкото и да уважавам Гонзо, аз съм доста възрастен човек и съм и много друг път съм го казвал, съм го видял какво ли не, но не можеш да бъдеш треньор без да имаш някакъв психологически подход към играчите, без да имаш някакъв усет кой е и какво е. С трици маймуни, както са казали хората, не се лови. И да махаш играчи от отбора, да освобождаваш играчи от отбора, които после отивайки в друг отбор играят добре, това значи, че цялата ти система на подготовка и на тренировка и водене на матча
отишла на вятър или въобще няма такава. Така че Гонзо, колкото пак повтарям за ентия път, че този човек има страхотни качества като човек, честен, достоен, но като треньор със своите комплекси явно има такива, не може да направи отбор. За мое най-голямо огорчение. Другото, което прави впечатление в селекцията на Левски, че имаше футболисти, които бяха привлечени това лято и малко по-късно бяха освободени, подобно на треньора. Само няколко месеца предстояха тези играчи в сините. Именно това и вие просто продължихте моята мисъл. Не можеш да взимаш някого без да си го видял. Не можеш да вземаш един треньор и после да го оплюеш. Ма чудеса за кой е Мауриньо, да го докарат тук и Мауриньо ще го изгоним. Не може да стане такива чудеса. Трябва да налагаме млади хора. Налагат са тези, които имат перспектива и тези, които могат и го доказват. А не просто защото трябва да се направи някакво там далавера с някакви трансфери, които от тях не всичко да се спечели и както да се продължават разни военни топки, като Валери Божинов миналото бил играч. Да, бил е, но сега не е. Пак повтарям за моя най-голямо съжаление. Благодаря за това включване на нашия последен зрител за тази вечер. Ние продължаваме с подробности за двубоя на България срещу Черногора в петата евроквалификация на националния отбор, на мъжки национален отбор по баскетбол, който днес се състоя в зала Универсиада. Подробностите сега ще разберем от колегата Филип Боков. Добър вечер, Филип. Добър вечер, Таня. Добър вечер и на зрителите на канал 3. Българският национален отбор по баскетбол допусна пета поредна загуба и с това приключи домакинските си участия в квалификациите за европейско първенство. Националите ни допуснаха поражение с 73 на 84 точки при домакинството си над Черна гора. И по този начин завършиха домакинствата си с загуба. Припомням, че само преди няколко дни националите отстъпиха и на Израел в домакинството си в зала Универсиада. И им остава само един матч, именно срещу Израел, който ще си играе следващата седмица в Кипър. Знаете за сериозната обстановка, която е в Израел и поради тази причина мачовете на израелците се играят в Кипър. Националите ни изиграха добро първо полувреме, в което дори по-голямата част водеха. Но, за съжаление, през втората част допуснаха обрат, спад в играта си, много грешки и закономерно допуснаха тази загуба. Най-резултатен за българския тим бе Александър Везенков с 17 точки. Трябва да отличим и добрата игра на Павлин Иванов, който реализира с 16 и по този начин направи един много силен матч. За него, съжаление, не успя да го запомни с победа. Но това, както казах, е пета поредна загуба и националите ни вече загубиха всякакви шансове още в предишния матч за борба за първите две места, които даваха право за класиране на европейското първенство. И последният матч срещу Израел ще бъде напълно протоколен. Иначе след срещата старши треньора на националите ни Георги Младенов определи липсата на опит и многото грешки като решаващи за това националите ни да загубят. Най-вече той отдаде внимание на това, че само трима баскетболисти са имали официални матчове за националният ни отбор преди тези евроквалификации. Знаете за контузията на капитана Христо Николов, за изгонването, скандалното изгонване преди няколко дни на Павел Маринов, Чавдар Косов и Александър Янев. Селекционер обаче не пожела да коментира тази тема и заяви, че това е приключило въпрос за него. Днес се състоя и заседание на управителния съвет, като с интерес се очакваше да се разбере най-вече решението за това какви ще бъдат наказанията за тримата баскетболисти. Управителният съвет обаче реши да остави случая с тримата баскетболисти да бъде решен от дисциплинарната комисия към Българската федерация по баскетбол, така че днес не стана ясно как ще бъдат наказани тримата. Очакваме в най-близки дни да се свика заседание на дисциплинарната комисия и да се разбере санкцията на, както казах, Павел Маринов, Чавдар Костов и Александър Янев. Но това бяха основните теми, на които се спря селекционерът Георги Младенов.
и обяви, че се надява българските баскетболисти, които играят в родното ни първенство, да получават повече време за изява, като от изказването му стана ясно, че с по 4-5 минути на матч няма как да може да се разчита пълноценно на един български баскетболист да изнася матчовете си за националния отбор. Благодаря, Филип Боков, с подробности за двубоя на баскет националите с Черна гора, евроквалификация, която се игра днес в София. Ние продължаваме с новините, свързани с младежките олимпийски игри в Нанджи, защото Благой Найденов и Душко Благовестов се класираха за финалите в своите категории в турнира по бокс от вторите младежки игри в китайския град Нанджин. Така България има гарантирани още две отличия от олимпиадата, която до момента имаме два златни и един сребърен медал. В края на предаването още една добра новина, свързана с българския биатлон. Красимир Анев спечели бронзов медал в преследването при мъжете на световното първенство по летен биатлон в Русия. Анев стартира девети, но повали всичките 20 мишени и стигна до третото място. Така той донесе втори бронз за България от шампионата след този на Антон Синапов в спринта при юношите от пета. Победител в днешната дисциплина стана германецът с белгийски паспорт Михаел Риош. А нашето предаване днес завършва с рубриката Без коментар. Go! Здравейте! Това е отбора на Славия Набор 2001. Ние не искаме да се поправяме с студен душ, само защото е на мода. А да помогнем на Кристиан Кинчев, който лежи в будна кома. Няма нашия късмет да играе футбол по цял ден. Затова всеки от нас ще пусне SMS на номер 17777 с текст DMS Крис или ще дари пари по банков път. Молим нашите колеги и приятели от отборите ЦСКА, Ботев Пловдив и Левски да ни подкрепят. Благодаря! Едно, две, три! Приключва днешното издание на Едно към едно. Целият екип на Канал 3, екипа реализирал предаването, ви желая приятна и спокойна нощ. Не пропускайте утре Спорт в обектива в 20 часа, когато с вас ще бъде колегата Кристина Александрова. Приятна вечер. Останете с нашата програма.